Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. И днес предупреждение за опасно време. В 6 области страната в Югоизточна България има оранжев код. В Смолен, Кърджали, Хасково, Ямбол, Сливен и Бургас синоптиците предупреждават за обилни валежи. В Северозападна България има жълт код за сняг. Лошото време остави без ток над 100 населени места. Вчера все още има селища без електричество, но няма данни за бедстващи хора. Бедствено положение беше обявено в Трън, в общините Струмяни, Радомир и Перник е обявено частично бедствено положение. В Батановци над 20 души са евакуирани, хората са настанени при техни близки. Сравнително спокойно е преминала нощта, към 3:30 през нощта е започнала водата да се оттича. Тепърво обаче ще стане ясно какъв е размерът на материалните щети. Според кмета на селото, бедствието не е толкова заради проливните дъждове, а заради лошо направената канализация. От днес започвам изпомпването на всички домове и мазета. Всичко е пълно с вода. Има етажи, които са наводнени на хората, перални, кревати, всичко. Помагам, има и доброволци, момчета, които са покрай мен, много помагат. Изнасяме каквото можем, изпомпваме водата на хората. Правиме ни списъци, кой каквото има нужда, описват си имущество и започва поетапното възстановяване и се връщаме към нормален живот. И дай Боже, вече някои хора, като им се каже в по новините в времето, че 10 дни ще вали, да си направят сметка, през тези 10 дни да почнат да изпускат язовира. А заради лошото време свлачища се активирало в ромската махала в Смолен. Пострадали са 5 души, които са откарани в болница. Очаквайте след малко подробности в сутрешния блок. През цялата нощ продължи непрекъснатото наблюдение на критичните места на нивата на реките на територията на столичната община и в момента дежурните аварийни екипи на общината и пожарната са на терен в Нови Искър. Има леко понижение на нивата на реките, каза кметът на София Йорданка Фандъкова. Язовир Суходол 2 е покачил нивото и се изпуска контролирано. Ще се използват и помпи. В Нови Искър е най-тежка ситуацията. Има паднали дървета по пътя към село Плана, но се работи по отстраняването им. Към момента няма опасност за хората. Населените места, които наблюдаваме, са Мировяне, самия Нови Искър, входа на град Нови Искър и Житен. Също така в район Надежда, Требич и в район Връбница, Волуяк. Във Връбница имаме наводнени участъци от булевард Европа и от пътя за Божурище, но движението не е спирано. Отводняване на улиците, които са в близката част до дигата на село Мировяне, който канал се влива в река Блато. След като бъде отводнено, тогава вече ще започнем и пряко ще имаме достъп до хората. В близост до реката има около 34 имота, които са наводнени, дворовете на къщите и мазетата. Пожарната подпомага с изпомпване. Пясък и чували сме дали на всичките домакинства. Част от екипите е в Плана, заедно с пожарната да отстраниме паднали дървета. Иначе всички екипи от вчера от 5:30 са в Требич, Нови Искър и Мировяне. Разположили сме нашата дирекция. Продължаваме да работим. В момента 10 екипа са на място. Чакаме техника, с която да подпомогнем на 2 критични места, за да отпушим и за да попуснем пътя под железопътния мост. Проливни дъждове и обилни снеговалежи предизвикаха наводнение в Западно Косово. Реките преляха и наводниха огромни площи обработваема земя. Няколко села са откъснати, а лошото време предизвика транспортни проблеми. Продължаващите четвърти ден дъждове оставиха хиляди без електричество. Прогнозите са, че лошото време ще се задържи и през следващите дни. Заради обилните дъждове са се образували свлачища, предупредиха от АПИ. Временно ограничено движение по пътя Благоевград Кресна при 388 км. То се осъществява в една лента поради сличане на скална маса. Движението по пътя Асеновград Бачково близо до Асеновград също е в една лента заради образувало се свлачище. Трафикът се регулира от пътна полиция. Шофьорите да се движат с съобразена скорост.
Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.